Човешкото тяло само по себе си е уникално за изучаване. И макар да знаем много за нашето тяло, то всъщност има нещо, което почти никой не знае, а именно тайните, които крие. Ако и вие като мен сте си задавали въпроса какви тайни може да крие тялото ни, днес ще си отговорим точно на този въпрос. Нека да започваме. Тайна номер 1. Ако едва чувате какво ви говори някой на шумно парти или по телефона, използвайте дясното си ухо. То по-добре възприема бързия говор. Лявото пък е по-подходящо за слушане на музика. Тайна номер 2. Ако ви сърби гърлото, почешете ушите си. Тайна номер 3. Ако усещате иглички в изтръпналите си ръце, започнете да клатите глава от ляво надясно. Тайна номер 4. Ако се боите от игли, кашляйте на сила, докато ви инжектират. Смята се, че това облегчава болката. Дълбоката ритмична кашлица е и това, което трябва да правите, ако усетите, че получавате инфаркт. Лекарите уверяват, че това ще увеличи шанса ви да се спасите. Тайна номер 5. Ако ви се гади, може да спрете рефлекса си за това, като стиснете силно лявата си ръка в юмрук, така че палецът да е под другите пръсти. Тайна номер 6. Ако ви е трудно да умножавате по 9, вдигнете двете си длани напред и свийте пръста, отговарящ на едноцифреното число, което ще умножавате по 9. Броят на пръстите от ляво на свития пръст е първата цифра от отговора, а този на пръстите от дясно е втората. Тайна номер 7. Ако се мъчите да видите нещо по-добре, съберете пръсти така, че да остане малка дупчица. Погледнете през нея. И готово, вече имате вълшебни очила. Тайна номер 8. Учени са установили, че позата, която ви дава най-голям шанс да ви обслужат първи в бара, е да стоите право срещу него и да гледате директно към движещия се барман. Тайна номер 9. Вдигнете дясното си стъпало на няколко сантиметра над пода и започнете да го въртите по часовниковата стрелка. После очертайте 6 във въздуха с десния си показалец. Ръкът ви веднага ще започне да се движи обратно на часовниковата стрелка и не може да направите нищо, за да го спрете. Това става, защото лявата страна на мозъка ви, която контролира дясната половина на тялото, отговаря и за ритъма и не може да се справи с две противоположни движения, които се извършват едновременно. Тайна номер 10. Как да засилите метаболизма си с 12% докато ходите? Просто дръжте ръцете си неподвижни до тялото. Това беше края на видеото, приятели. Надявам се да ви е било полезно и интересно. До скоро!